Движението е здраве. Движението е здраве и ние се движим понякога интелектуално, понякога не. Е. Сега главна кокошка просто са... Просо санува. Безспорно. Аз кекс санувам с киноа и просо обаче. Ве си готови ли сте? Да, ние просто правиме просо. Нали как го казаха? <съква> <съква> така, шеф... Добър ден отново! Здравей, Вес! Да <сък> ли ни кекса? Ами да, много Трябва добре да се Трябва ли да бухне? Случа. Да, разбира се. Значи това не е готовия кекс вече? Да. да е а, искам готова. да уточним, преди да споменем още веднъж рецептата, да. а, тънкостите при печенето. Тънкостите при печенето... А, в моята практика имам доста моменти, когато хората идват и ми казват, добре, тази рецепта, която... Ти, правил, ще да не ти си я правил, например. Тя не става. Не става. И аз казвам, добре. Значи, а, вероятно е да не става, защото м, спецификата на индивидуалната фурна в, в къщи, имаме различни фурни и така нататък, едни са с вентилатори, други са без вентилатори. Тази рецепта е направена за фурна, която е конвектомат. А, тогава, какво е трябва сега, да, да внимаваме. Трябва да внимаваме много за това, че да си повишиме градусите на температурата. Обаче съм срещал, когато е същата рецепта въжи за няколко видове домашни фурни и така нататък. Стига те да са загряти много добре. И така. Да. Но може да повишиме температурата от 170 до 200, дори ако трябва, 210 леко да отиде и времето за печене, за да имаме резултата. Също трябва да внимаваме в тавата, да не надвишаваме два пръста дълбочина на тавата, за да може да го имаме. Сега вече, когато го направим няколко пъти, когато вече изпечеме този кекс... И си опознаете фурната. Десетократно, например, защото аз винаги казвам, че това е много важно на моите кулинари и работилници. Винаги е важно да правиме нещата така, че да ги преповтаряме, да ги преповтаряме, да ги преповтаряме, докато накрая станат, защото това е едно от основите. Да проба-грешка, имаме... проба-грешка. Да. Нали? да имаме да е успех е в кухнята. да. А може ли а, да е вкусно, според а, твоите, а, как се казва, виждания за здравословното хранене, на пара и да е вкусно в същото време и да е без мазнената, и без а, И без мазнена, а какво, да. Какво да, да, прави да. Това, а, тази мазнена с нашия организъм? Най-важнотото, тук мога да отбележа, като за начало, преди отговора на, на въпросите ти е, че вкуса се възпитава. От, а, в тази връзка мога да кажа, че морковите и всичките, и, и червеното цвеково, те си имат индивидуален вкус. Това е поради минерализацията вътре, която се съдържа в тях. Не е нужно толкова и сол да се слага, даже по някой път може и сурови, а, не сурови, имам предвид, а, на пара зеленчуци да ги консумираме по този начин. Като цяло вкуса се възпитава. И когато намалиме а, този наситен вкус на екстрахираните мазини, като олио, зехтин, масло и други а, производни, тогава, когато ги а, намалиме, ние е хубаво да си превъзпитаме вкуса на това нещо, което дава самата природа като натуралност. Значи, според тебе да. а, а, зехтин а, а това гахи, може ли да се готви ги, също? Да, Гги. то това е пречистено масло. Може да се готви с него. Имате, има, имаме предвид тук гито, че така, то е пречистено масло. То, масло, то се... То се е пак масло. А, но се е пак масло, пак и е пак е мазнина. пак трябва да, да, да внимаваме. Да, пак и е, при всички видове екстрахирани мазнини е хубаво да се внимава, имайки предвид, че те загниват в организма, както за харта и организма ги използва за складиране. Да. Оттам нататъка се получава а, тези процеси. Не, да. А може ли да. а, примерно когато при една супа или при една а, нещо, което е готвено, примерно пиле с ориз. Да, да. там по по. Но при една супа, може ли след като си е сготвил без мазнина, да. Може ли тогава а, просто да сложиш две лъжички зехтин, който ти е пък необходим, а, а мазнината за за клетките, за Саше н... напрад окончания? връзка принцип пак, почти не се усеща, ако освен човека не, не харесва ни си каже, нали, наистина аз обичам Молио, защото то ми е хубаво. А, почти не се усеща, когато го сготвиш по този начин. В а, моята практика и растителната система, която се с нашия екип, много важно мога да отбележа, че правиме, приемаме мазнините под формата на, на ядки, които са блендирани, както блендирахме кекса преди. Блендирани са по същия начин, с сол, накисваме си ги, за да може да излезат инхибиторите, те да станат лесно храносмилаеми и лесно да могат да се блендират. Едни да. орехи си накисваме, блендираме с вода и сол и тогава мазнините може да ги приемаме по този начин. А, а, нали, на, на, твой натурално, въпрос беше. Да, натурално, натурално, защото те съдържат вътре, в ядките съдържат минерали, които фактически организма разпознават цялостната схема по-добре и така се освояват по-добре. От друга страна е нужно да консумираме повече. Uh, сурови или варени зеленчуци, защото те съдържат фибри, тогава освояването на мазините става тотално. Имам предвид. Храненето е може ли да uh, така, да намали uh, след COVID, пост COVID uh, инфекцията на тялото? Възможно е. Обаче е хубаво да симптом, има. Хубаво да има комуникация с специализа в областта, защото знаеме, че COVID е нещо специално в негативна гледна точка. Нали? Uh, Консултацията с специалист в тази област за растителното хранене може да, така да, э, да, да освободи един човек от абсолютно всички э, съпътстващи симптоми за други. И, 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 за, и за болести, за други и преумора, да. и така нататък. А твой ден как започва сутрин? Верно ли е това за тази лековита сутрешна вода с лимон? Топлата сутрешна вода, нас Аз само, пия само топла вода. И то по някой път пия много, обаче е, това нещо, което мога да препоръчам е, че е, например, до две чаши вода. Това е, например, когато доста така натоварен ден има и не можеш да пиеш повече вода от това. Тъй като водата тя служи за пречистване е, от, на токсините сутрин и така Кръвообращението се забързва и пречиствателната система на организма започва да действа много по-добре. Имам предвид, че даже може да одобри. Да Някои хора, е, мои колеги и приятели, казват, че, че им действа като кафе. По нали? същия начин. Аз много ти благодаря за тези ценни да. съвети, но, но последно, накрая, а, с две думи, съвет към а, всички болни и неболни хора. Към болни и неболни. Нека да... Моя съвет е да започнат да... Започна, да... Да се обръщат към, повече към а, рационалното хранене, растително хранене, за да може да, да си набавят всички необходими вещества, които са вътре в тях. С нашия екип можем да им помогнем за това. Благодаря ти, сервече И аз ти благодаря. А, ще дадеш отново, за да сготвиш още някой друг кекс, но ще се може случи. нещо по-без просо, с нещо друго ще, ще го измислиш. Добре. Останете с нас, защото след малко предстоят минутите за кино и Дидо Статолов, Деси Саши и още някой. Минутите за кино, ексклюзивно, трейлерът на филма «Аватар. Природата на водата». И още, един от най-търсените кинооператори у нас, Ненад Буроевич за работата си по филма «Риба на кост».